Здравейте, аз съм Дар 1832. Днеска ще играем на Soccer Stars. Ще играя само един матч, защото нямам време. Имам работа. Сега е 5 часа. При мене. Не. Не, обърках. Колко е часа? Така, да ми господа, ето сега влизаме. Ще играем едно биле, защото съм играл. Let's go! Хайде бе! Аре! Чемпионшип, какво е чемпионшип? Бе, няма да се занимавам, не ми трябва. О, ще играя. Сега ми кажа, че ще играя срещу най-добрите. Окей. Какъв е то, бе? Някакъв слабак. Гледайте сега, дами и господа, как се цепи. Браво, мерси. Това е вече шанс. Много про. Няма да може, слаб е. Деца. Сука, блядь. Сериозно ли? Так може да ти се изволим един хубав. И така. Много съм зле, значи. Дай. Майко! Цели как можеш, брат? О, не. Не, няма никой на врата, много опасно. Ще ударим. Така, дами и господа, какъв гол! Ген бонус 30. Така, дами и господа, ще игра 2 мача. Let's go, ме сега ще ти набучам още един. Искаш ли? Защо? Дами и господа, много съм слаб. Гледай. Ти сериозно ли? Сега се усеря. Исках да се удари във вратара, бе. Нарочно ме махнах вратара. Айде. Не, сега ще ме я взема. Не! Ох, майко. Той четвърти, не знам как ще ми вкара оттам. Майко мила! Дами и господа. Гол. Не, защото е слаб и не мога да си вкара. Слаба. Много е зле. Майко мила, какво опасно положение бе това. От тук ще и мушната. Нищо не нови. Но 4 минути матч. Що толкова време? Фатиг. Като фатиг, бе. Вие си гледай работата. Значи хора един на врата ще слуша. Гол.
Мале, как... как ще е чиста, бе? Ей го. Ау, майко. Видяхте ли колко опасно положение? Ще ви е мощно. Аз не съм толкова слаб. Майко! Сега няма как да изчистят. Навсякъде съм покрил. Много зле. Гол! Майко! Дами и господа, това бяха два... Yes! Гол! Дами и господа, биг, джага. Ще изиграя още един матч. Thank you. Той е добър, взима един път бронза, дами и господа. Идеално. Защо? Това беше идеална възможност. То много слабо е. Не, ужас. Ужасия. Идеално. Точно това исках, дами и господа. Ама не можах. Край. Тук ми равни вече. Няма да може, няма да му се дам. Майко! Не, тук няма гол. Видяхте ли? Майко мило. Гол. Ау. Не, ще игра още един матч, дами и господа. Добре. Пак ще играя. Охо! Това ще ми е елементарно. Дами и господа. Гледайте сега как се бие елементарно. Гледайте. Гледайте сега как ще му вкараме елементарен гол. Брум! За малко, извинете. Обърках се. Мислех, че ще вкарам, ама... Аре, от тук. Насочи го, точно беше към вратата, ама този спаси. Този където е тук. Този където так му удари. Не. Това ако не успея да го вкарат, се гръмна. Не, о май гаш. Аз бих го вкарал. Тук го не го вкарат, аз съм трамвай. Аз съм трамвай. Аре. Аз съм трамвайчо. Сериозно ли? Сега как ще изкарат? От този има шанс. Това е много зле, бе. Тук е идеалното. Мамка му, много съм крив. Мали. Идеално. Мани. Най-добре ще спра докато поведа. Не, няма.
Гледайте сега как се вкара. Рингидигидин. Маликъв гол. Ама е фал. Не знам защо. Което е тъпо. О, тук няма спасение. Видяхте ли колко малко ми дотрябва? Ау, идеално. Това ме ако си страшно добре. Не, защо? Thank you. For goal. Thank you. Деца как се бие от 1 на 0, 2 на 1. Ето. Сега тук е крайния гол. Ау, майко мила. Майко. Бума. О, мерси. Айде, край. Край. Защо не победи по този тъп начин? Така, дами и господа. Мерси. Сега ще ти вкарам идеалния гол. И довиждане, дами и господа, до новия харесва, абонирайте се, давайте лайкове и до скоро!